След по-малко от десетина дни България ще бъде домакин на Унгария на колежа, а стадионът ще бъде пълен с фенове. Стадионът ще се пука по шевовете. Те ще пеят, ще викат, ще надъхват нашите момчета, а в ВИПа ще бъдат всички шефове на БФС, които ще гледат победата на лъвовете и ще се любуват на фенската обич и уважение. Ха-ха, шегувам се. Това може да се случи на някоя друга планета, но не и на Земята. Не и в България. В понеделник научихме новината, че от София и националния стадион мачът с Унгария ще бъде на колежа и то без фенове. Как така без фенове? Ама нали футболът е за феновете? Ще попитате вие. Всичко това си има обяснение и то може да бъде изказано с две думи – наглост и страх. Видиш ли, от УЕФА били посъветвали БФС да измести мача от София в Пловдив, защото се очаквало да има напрежение. И как това съвпадна точно с големия протест на феновете, който щеше да се състои точно на мача с Унгария? Скъпи фенове, очевидно вече никой няма право на глас. Нямате правото да заявявате своята позиция. Бих искал да ви помоля да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Така помагате на нашата общност да стане още по-голяма. Падението на футбола ни стигна ново дъно, а дана почти не останаха. И моля ви, не ми казвайте, че това решение на УЕФА не е било подтикнато от няколко телефонни обаждания, от вече оплашените шефове на БФС. Изобретателността на отделни лица е впечатляваща. Ако полагаха същите усилия за футбола ни, каквито полагат, за да запазят своите постове, днес нямаше да им искат оставките. А от всичко случващо се около борбата за власт, големите губещи са феновете на футбола и децата, желаещи да се занимават с този социален феномен. Достигнахме до там да местят мача и да затварят стадиона, за да няма фенове, които да викат оставка. Това, което вече викат във всеки един мач от нашия шампионат. Щеше ли мачът да се състои на националния стадион и то с фенове, ако ситуацията във футбола ни не беше такава? Що пък си мисля, че май фенове на стадиона щеше да има? В Унгария посочиха, че смяната на стадиона и даже часът на мача е по желание на БФС. Феновете на гостите, които са си купили билети за мача, ще пият една студена вода. Е, от тяхната федерация са пичове и ще им възстановят парите за билетите, но самолетните билети кой ще ги възстанови? Естествено, подобни събития е хубаво и даже задължително да минават без ексцесии. Начините да поискаш оставката на някого са много и те винаги трябва да бъдат поднесени по интелигентен начин. А пълен стадион, който да изкаже своята позиция, щеше да има отзвук по цял свят. И точно от това може би се опасяват шефовете на БФС. С този ход, било то на БФС, било то на УЕФА, било то и на двете, феновете едва ли ще замълчат и ще бъдат накарани да замълчат. От това, което виждаме, те вече се готвят да сменят София с Пловдив и националния стадион с колежа. Било то и да протестират извън стадиона. Че кой ни иска оставките? С тези думи Данчо Лечков показа, че или не виждат, или не чуват, или не знаят какво се случва тези, които водят футбола ни. Легендите и обичани от всички за своите футболни достоинства футболисти, довели националният ни тим до медали на световното в САЩ, сега обърнаха феновете срещу себе си. Надявам се един ден да се усмихнем. И епизоди като този вече да бъдат заменени с епизоди за постиженията на футболистите ни на големи форуми. А тези, които все пак ще заявят своята позиция, нека бъде интелигентно и без глупости. Нека пожелаем и успех на момчетата и новия наставник Илиян Илиев. Назначаването му бе един от малкото правилни ходове на БФС. Силно се надявам той да не бъде поредният от списъка, а да помогне за стабилизирането на нашия тим. Напишете отдолу какво мислите за създалата се ситуация. Ако епизодът ви е харесал, дайте един палец нагоре.
Ако пък сте нови в канала, то абонирайте се. Така помагате на идеята да обиколим стадионите в България, а също така да посетим и легендите на нашия футбол. Ще се видим отново след седмица.